Хора, съм ProtonBG и днес искам малко да си поговорим за канала. Значи, аз ще снимам на компютър и понякога на телефон, а пък моят съдружник, т.е. приятел, The Big Boss, ще снима на телефон игри. Аз снимам нещо от този род нещо. Добре, не мога да снимам. Ще снимаме може би на Лига, на Minecraft може да снимаме. Може да снимам на Counter-Strike. На много игри. Вие предлагайте в коментарите. Да. Това ще затвори папата ми. Какво? Да, ето е папката. Ето ви, мога да снимем на The Forest. Ето... има много игри. Ето ще снимем на Euro Truck Simulator, който го правя. Ще ми цепи твърде много. И така. Да, това беше от мен. Да ви е харесало. Харесайте, коментирайте, абонирайте се и до скоро.